Какво боксерите ли пращат? Не, Не, и битицата там бяха включени. Те не да питат, че кой имаш, може да питат какво предпочиташ. Предпочитам. Аз пък направо бити не боксерки. Нито нито прашки, нито боксерки. Ама не че ако трябва време и да прашки боксерки, но ясно, че боксерки прашки не са удобни. Аз не. От 0,9%. О, моля се ти много разум. Парфюм реклама. 420. Не, 422 е номера на лака. Да, стига човече. И пак ям. Лак. 429 е номер на лака. Той е моя лак, ако трябва да се. Те има други въпроси, тук ми свършиха въпроси. Да, бе. Чакам въпроси. Тя чака, задавайте ги в множество им число, тук му каза само да говори. Не задавай, че множество им число. Не.